Нова, опитът ни е научил, че доверието се печели лично. Научил ни е винаги да предоставяме точна и проверена информация. Да излагаме фактите. Да ползваме само достоверни източници. Да представяме разнообразни мнения и гледни точки. Да разграничаваме ясно фактите от коментарите и предположенията. И да предоставяме възможност за изразяване на позиция. Винаги да събираме информация с честни и законови средства. И да посочваме, ако тя е непотвърдена. Опитът ни е научил, че личният живот е неприкосновен. И само важен обществен интерес оправдава намесата ни в него. Здравей, България! Опитът ни е научил да бъдем независими. Добро утро! Вие сте с Нова. И отговорни. Това са новините на Нова. Здравейте! Добър вечер, започваме с водещите теми. Опитът ни прави по-силни. Добър вечер! Здравейте, централните новини на Нова. Новините на Нова. Довери се на опита.